Он си беше взел лоудаут от кутията. Нормално да ни убие. Те е оръжие. Ела, коп, мама, те е убие. Бъде снег. На. Пачката ми дъпща да. Тест ен чит. Те... Ева, моето оръжие. Значи е СМЧ. Маска, идвай, идвай. Вземи, вземи бурче, тук цена. Вземи там, оръжите. Двама са. Над село. Чакай, чакай, двама са отвънка. Сега се е педито. Да ги добиеш. Нещо, вземи оръжието бързо, имам маска и селф тук. Чакай. Вземи селф. Вземи маската и оръжието. Сега ще купа вода от аз. Тук е. Килни се. На. Ева. Изасни тук. Давай, давай! Хайде. Как на украинца идва гадината? И дойде. Бункер? Е, дева. Елтон, елтон. Е, тук има такова пика, знаеш. Тихо, тихо. Чай да свърши бункер и купим лодаут. Хилни се. Дай ми бралките. Нема. А, има, ето. Ела с мен, да купа лодаут. Оди да го купи го и го хвърли. Дай ми хил, ела с мен. Ще го пусна на нашата къща, ела. Пусти го, да, пусти го и го вземи и го хвърли. Ама тук ще го пусна. Какво да е за това? Ела. Взими го. Ама тук ще го пусна. Взех мунишен. Е, горе, ева. Тука на стълбица качи. Е, ема отка! А, ама де! Те вземи го дал тази. Вземи го, къде го фърли там на майка, кутката и на тебе. Къде го фърли? Горен стълбата е тука, ева. Как да го взема? Какво е ела? Тук е стълби има. Има. Къде тръгваш бе тук и по лодалата? Си взема лодалата, къде? Нямам лише. Къде тръгваш, вика? Къде тръгваме, брат? Кажи ми къде тръгваме. Бей от тука. Маш там е! Много гледа отскочи. Ааа, има пютек. Няма се чудо сега супер интернета. Да мине без кабел, бей. Край. Гиде, шала страни от тебе. Хайде тъгам, да. Димки имаш и аз имам стим. Аз с този щит ми трябва. Димки не е стинк. Глег, глег. Кво скачаш така? Теба майка. Ева тук. Горе. Така, ева го, ева го. Ева кине, отсъщи ви. Не, не. Служи мини, аз служих до две. Ти застани от другия край. Аз служих до две мини. Заради Димки. Стимки за един фонд. Ей, какво е? О, за стимки. Дай.
Иде. Маска имам. Маска имам. Ще взема един муничанс. Пусти муничан, да. Вземи два муничан. Взе ги се обзор. Стай, бе. Ева, ева, върни се. Не мога! Идва при тебе. Нека да. Нека да. Дигнах се. Отсреща засна. Отсреща засна. Како ти тоа мости? Ме да уби. Дай ми два тостел. Ти купи два. Дай ми селфа. Ей, мой моно. Ходи, ходи. Ходи до среща. Ни едно, на една точка не се застава, защото ще ми убил си дават. Криди се вътре и не тропай. Да лупа на горе. Това не ме да уби, бе. Еми, аз не писам и други глава. Гледай, че 3 минути, че аз съм ги добил. Не те е убил просто. Това е 1 към 10. Некъв. Не, 1 към 100, не към 10. Не, некъв го страна и толкова тих към тебе. Еми? Той си мисля, че аз нямам селф. Тай му нищина, ти пусна ли го? Не. Пусни го. Това е, тя само. Беги, беги, беги до сръчна. Стой тук. Ей, беги. Ботаджия. Ботаджия, застани си от среща. Ти ги мета, уметаш. Да, но да е при нас. Центъра си. Го пуса надолу, нека да е. Да режиш там снимки. Тай грам, аз ще се снимиш. Munition. Ама много ти го кажа, че се снимки на крана има да я виж. Иво ви взех. Беги, бе. Тук са тихо. Е, тук са. Не тропай да те изнасилят, само ще остане. Да, съм зареден за някакво снимки цели. Да, но да върши. Не съм 10 човека, малко сме. Но некои ги избива яко иначе. Това така, не тропа и да те убият като куча. Не мърди на никъде. Дръж тинките в газа и това. Не тропа и да те засилят и тебе и мен. Дали тебе, видиш? Ние шавай нагоре. Не шавай нагоре. Ще са и там, видиш? На тоя кръг са ми измерли тук, това ми сте са. Идеално. Зари доши димки, ако нямаше. А, стенки ми дадат.
Кой гърна на мините, бе? Тя го е. Къде, бе? Къде, бе? Оце показава, дамка. Тихо, то не виде без това. Няма да е питанска игра. Извади оръжието, ако мине през мен да стреляш. То пак... То къде е нокната? Яйде тук. Ето тук има, ето тук има. Толго нокнах, ма къде? Имаш амунишън? Не. Отзад са, дай напред им, дай напред, отзад са всички. Къде да идем напред? То тук. По-напред, дави, дай. Тук се забутам. Къде напред? Тук, ела. Ела долу. Ела долу. Е тук, е тук. Пази ми щита. Отзад. Отзад ми светна. От тук ми светна отзад. Ела. Трупът. Над нас. Ей! Отзад! Отзад! Диги се! Беги Precision! Беги Precision! Дигни ме! Дигни ме! Ева! Ева ме дигни! На две са луци сме! Стой! Пази с димки! Имам бит. Ева с мен. То го купи с пистолет. Той скочи на покрива. Няма оръжие. Идви тука. Идви тук очи. Дай ми дай ми да се хилам. Дай ми да се хилам. Да се хилам, дай. Нямам. Не ви, че нямам долу. Не лопай, не лопай. Тук е отвънка на вратата. Ще дам моите снимки, чули? Да пиеш играта. И не лопай да те чуе къде си да дойдат изнасили. Ти колко снимки си заради? Аз имам снимки, че аз ги аз. Дай аз да ги изигра, дай. Добре, дай дам ти. Ще отворят вратата. Не, не, не. Дай снимките. На. Мате и другите. На. Дай ми селфа ти. Дай ми селфа ти. Бързо. Ай се скочиха. Би си снимки. Айде, нокнете, нокнете, убий го. Айде. Да, убита съм. Ние толкова добре ги играем те игри, брат. Къде влизаш, бе? Къде влизаш, не? На гостака. То откъде взел толкова работи, бе? Толкова жигна. То от покрива взел някакви работи. Мисля, да, но там е половината, къде го има. Да видим сега света дали е Вондела и скара и хуби. И на Вондела изпоснахме две чисти. Какви хули игри направихме на Вондела?